Намираме се на територията на Института по овощарство в град Пловдив. Това е една от опитните ябълкови градини на института. Тя е създадена преди 3 години с дръвчета с предивременни клончета. В днешното видео ще ви покажа как се прави лятна резидба. Сортовете, върху които ще работим, това са Golden Bee, Флорина и Red Can. Сортовете са присадени върху подложка М9. Кога е най-подходящият момент за извършване на лятна резидба? Най-подходящият момент за извършване на лятна резидба е от средата на юли до краят на август. Какво се цели с лятната резидба? С лятната резидба се цели основно да се подобри проникването на слънчевата светлина в короната на дърветата и да се регулират растежните и репродуктивните прояви, т.е. да се създаде баланс между тях. Лятна резидба при дърветата със слаб и умерен растеж не се препоръчва, защото прилагането й ще редуцира растежните прояви на дърветата. Това ще наруши баланса между растежа и плододаването, което ще повлияе негативно върху репродуктивните прояви на дърветата. Това е сорт Red Can. Той се характеризира с умерен до слаб растеж. В случая дървото е в добър баланс между растеж и плододаване и лятна резидба не се прилага. Възможно е в нашата градина да срещнем и дървета с слаб растеж. Те обикновено се претоварват с плодове. При тези дървета в никакъв случай не бива да бъде извършвана лятна резидба. Желателно е да извършим леко прореждане на плодовете. Този плод го примахваме с цел освобождаване на водача и неговото предпазване от счупване. Възможно е да бъдат проредени и няколко плода. Тук предпочитат се тези, които са дребни, по-дребни от другите или са повредени. Лятна резидба на плододаващи ябълкови дървета се прави в случай, че растежът на дърветата е силен и не може да бъде овладян само с зимна резидба. В случай, че дървото е достигнало желаната височина, може да постъпим по два начина. Първия – да премахнем централния водач и да го заменим с неговия конкурент, а втория начин е да направим съкращаване на 2-годишна дървесина. Всичко това зависи от това каква височина желаем да има нашето дърво. При първия случай, както ви казах, подменяме с конкурента. А ако дървото е все още високо, тогава ние можем да съкратим на 2-годишна дървесина до слабо клонче. Премахваме всички литорасти с силен растеж. Възможно е и съкращаване, както казах, на 2-годишна дървесина. Можем да извършим съкращаване и на стара дървесина, както в случая. Но тези съкращавания не трябва да са много чести, защото това ще повлияе върху наедряването на плодовете. Не е желателно да извършваме съкращаване на турбичковия литораз. Турбичковият литораз служи основно за изхранване на прилежащия му плод. В други случаи, когато имаме самостоятелен литораз като този, при който растежът все още не е приключил, е възможно да направим съкращаване на литораста във върхната му част. Това ще спомогне за цветообразуването. Тоест, асимилатите ще бъдат насочени към създаване на плодни пъпки. Клоните, които се намират вертикално надолу, могат също да бъдат премахнати. Те са в по-неблагоприятна позиция по отношение на слънчевото огряване от клоните, растащи вертикално нагоре и хоризонтално. Както знаете, системата стройно-вретено се състои от 3-4 скелетни клона. По време на лятната резидба ние можем да извършим тяхното съкращаване. Но само в случай,
че тези клони се преплитат с клоните на съседните дървета. При това дърво не е така. Затова сега ще ви покажем пример, където вече скелетните ramена от съседните дървета си пречат за своето нормално развитие. Когато клоните, т.е. скелетните ramена от съседните дървета си пречат, се извършва тяхното съкращаване. Желателно е съкращаването да става на късо клонче, както е в нашия случай, защото той има по-слаб потенциал за растеж. Ако съкращаването е на по-силна клонка, то тогава бихме засилили растежните прояви. Ако имаме скелетно рамо, което пречи на нормалното движение на машините и е насочено към реда, то тогава е желателно да извършим неговото съкращаване. Ето виждате, тук имаме повреда, механична повреда от движението на трактора. За съжаление, в случая аз не виждам къси клончета, където можем да извършим съкращаването. Затова ще го извърша на слаба клонка. Ще извършим леко провеждане. И с това резидбата на това рамо приключва. Имаме един клон, който е с дебелина близка до тази на водача и би трябвало да бъде премахнат по време на зимната резидба. Но тази практика не е извършена. В случая този водач почва да конкурира централната ос на дървото. Какво можем да направим? Не е желателно неговото премахване сега, защото той е пълен с ябълки. Възможно е само съкращаване на наклона, но трябва да имаме предвид, че този тип съкращаване трябва да се избягва. Защо? Защото този клон служи за изхранване на прилежащите му плодове. Асимилатите, образувани от базепиталната част, се насочват към плодовете. В средната част имат бидиректен транспорт базално и апикално, а във връхната част асимилатите остават само за нуждите на нарастващия връх. Тази практика е изключение. В случая е направено това изключение, защото клонът започва да конкурира водача. При това дърво се извършва примахване на силните литорасти, които нарушават коничната форма на дървото. Можем да извършим и съкращаване на скелетното рамо, за да не се преплита с рамото на съседното дърво. Лятната резидба на това дърво е следната. Имаме клони, които могат да бъдат примахнати, защото те до година ще се явят като конкуренти на водачи. Освен това, пречат за създаването на добра съподчиненост между отделните части на дървото. Знаем, че ние целим една конична форма на дървото. В този случай имаме едно скелетно рамо, което е наведено и определено печи за нормалната обработка на почвата. Можем да съкратим това рамо в мястото му на извивка.
въпреки че е с плодове, тази практика е правилна. Защото тези плодове първо ще бъдат увредени от фрезата с отклоняваща секция или ще получат повреди от хербициди. С лятната резидба не бива да се прекалява. Тоест, не е желателно тя да бъде много силна. Лятната резидба трябва да бъде съобразена с растежните и репродуктивни прояви на дървото. И трябва да има баланс между тях. В случай, че ние прекалим с лятната резидба, то тогава има опасност нашите плодове да не достигнат максималната си ядрена.